Здравейте! Това е деветото от петата серия видеа, посветени на книгата на Юкай Чо за геймификацията. Ще разгледаме окталисъста на приложението за навигация Waze. Освен прегледа на високо ниво на окталисис на дадено изживяване, ние също можем да анализираме изживяването по-отделно през четирите му фази от пътуването на играча. Откриване, включване, скеле и край на играта. До някъде в съответствие с лотарията за камери за скорост, друг сектор в игрофицираното шофиране е приложението за навигация Waze. Както беше споменато вече, Waze е изключително популярно GPS приложение, което променя начина по който навигираме в трафика чрез краудсорсинг данни за трафика в реално време и състоянието на пътя. Често получавайки средна оценка от 5 звезди, от десетки хиляди потребители, неговите фенове са възприяли светския опит за шофиране и го превръщат в приятно потапящо приключение с възнаграждаващо социално изживяване. Нека разгледаме по-задълбочено как Waze постига това чрез прилагането на Octalyze към своя дизайн и механика. Повечето навигационни системи просто предоставят указания като средство за постигане на целта, като са функционално фокусирани. Мотивират ни най-вече чрез два двигателя. Основен двигател от две развити постижения, чрез него потребителите продължават да виждат напредък към дестинацията и се чувстват много компетентни, когато достигнат ефективно до фазата на победа. И основен двигател 8, загуба и избягване, потребителите избягват разочароващото преживяване да се изгубят или да се чувстват объркани. Но всички навигационни системи изпълняват тези два вида двигателя, като някои го правят по-добре от други. Като нов участник в индустрията, Waze трябва да се включат с повече двигатели в техния опит, за да създадат различен успех. Waze прави това, като позволява на социалните компоненти да създават локализирани общности от шофьори. Въпреки че компанията притежава правата върху картата, действителната навигационна система се управлява от потребителски данни, събрани от тълпа, тъй като шофьорите непрекъснато добавят актуализации. Тези актуализации включват пътни условия, отломки, трафик, присъствие на полицаи и други специфични подробности, които са полезни за шофьорите, използващи приложението. Това е до някъде близо до духа за участието на общността на Wikipedia. Целта на Waze не е просто да се предоставят насоки на хората, а да създадат приятни, забавни изживявания при шофиране, които носят повече наслада в ежедневните пътувания на техните потребители. Нека да се потопим в това как Waze се харесва на 8-те двигателя през 4-те фази на изживяване. Опитът във фазата на откриване за Waze. Фазата на откриване е мястото, където потребителите решават да започнат да изпробват определено изживяване. Много други рамки за геймификация, дизайн на игри определят своята първа фаза като onboarding или identity, която започва, когато потребителите се регистрират за изживяване. Юкай Чо обаче вярва, че потребителското изживяване на дадена услуга не започва, когато хората се регистрират в услугата, а когато за пръв път чуят за нея. Как научават за това? В какъв контекст? Мотивирани от това, което всички двигатели ще повлияят на това как потребители се държат по време на фазата на въвеждане. В резултат на това, Юкай Чо иска внимателно да анализира и да създаде така наречен Discovery Experience, откривателски опит на всяка услуга, която проектира. Много хора откриват приложението Waze поради леката форма на седмия двигател на предсказуемост и любопитство. Чули са за това някъде, прочели са го в сайтове на онлайн медии или просто попадат на него в магазина за приложения. Waze привлича потребителите, като показва красиви графики и предизвиква любопитството на хората да бъде генерирано от потребителите приложения за навигация. Тъй като повечето GPS приложения са централно програмирани и изглеждат твърде сериозни, това подтиква потребителското любопитство. GPS генериран от потребителя, как става това? Самата нова концепция привлича хората
да се заинтересуват и изпробват изживяването. Освен това, Уейс използва силното усещане за петия двигател социално влияние и свързаност. Поради етиката на общността, която е присъства през цялото изживяване, приложението насърчава много потребители по време на скефолдинг и едгейм да разкажат на приятелите си за него. Потенциалните потребители също са силно повлияни от рецензии и оценки от други потребители, за които вече знаем, че силно мотивират желаните действия поради котвата на съответствие, която вече обсъдихме. Наред за двата двигателя, които имат навигационната система, двигател 2 и двигател 8, няма много други двигатели, които са вградени в фазата на откриване, така че нека преминем към изследване на фазата на качването на борда, но това при следващата ни среща. И така, скъпи мои приятели, на мой YouTube канал Дневниците на професор Кръстев аз правя съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!